Защо всички маймуни не са се развили в хора? Отговорът на този въпрос лежи в основите на средното образование. Хората и днешните маймуни са роднини и имаме общи прародители. Но причината някои видове да се развият спрямо други видове маймуни е средата и нуждата от адаптация. Ако вие бяхте маймуна в Южна Африка и се налагаше да слезете от дървото, за да търсите храна, щяхте и да се опитате да се изправите на два крака, за да берете плодовете от дърветата? Отговорът е да. Други видове обаче не са имали нуждата, тъй като климатът и условията на собствената им среда са били благоприятни за тях. Видяхме в това видео как видовете са се променяли, за да напаснат собственото си съществуване спрямо условията на Земята. Същото е и с днешните маймуни. Те нямат нужда да еволюират, защото средата е подходяща за тях. Например, знаем, че днешните пчели са еволюирали от осите. Ако следваме логиката, защо маймуните не еволюират в хора, би трябвало да се питаме, защо всички оси не се променят на пчели? Отговорът е защото вече няма нужда и защото средата е благоприятна за живеене. Еволюцията върви напред и то само за онези, които имат нужда от нея. Освен, може би, за кокошките, които са произлезли от динозаврите. Колкото и да не ви се вярва, дори това е еволюция. Тъжно е, че това се е случило, може би най-вече за кокошките, но това е положението. Някой ден, след поредното масово измиране, може да се окаже, че хората ще еволюират в нещо друго. Нещо, което досега не е живяло на планетата.